Здравейте на всички, аз съм Йоанец Абу и играем Red Dead Redemption. В предишния епизод си купих нов конт, който в последствие го кръстих Георги II. Или Джордж II, все едно. И тук сега съм си поставил един waypoint на картата, който има долърче като икона. Най-вероятно търсим някакви избягали затворници. Може би са едни двама, които се търсят от известно време. Не си в състояние да се отвориш. Well, time's long since up. I'm here to collect. I should have known. You goddamn bludgeon men are all the same. Sure, I got your money. Every stinking cent. It's in the house. Hell, I'll even offer you a drink. We can toast to never laying eyes on each other again. I got a powerful thirst on me right now. How about you? You gotta be stinking drunk already to do this kind of work. I like doing it sober. If you take my money, surely you take a drink off me as well. That would be the mannerly thing to do. Let's us handle the money first. Worry about manners later, okay? I could be fishing. You were catching flies, you weren't catching fish. Now come on, let's get us that death. This is as fast as I can go. You back so soon, Pa? Yeah, Pa. Someone's here, boy. Not like I've seen. Pa, wait, what's going on? Don't just stand there. Go fix us a drink. Another one, Pa? Don't give me no talk, boy. Just do it. Pa, no, yeah, no, she must. For our savings. Savings? Under the sink? Best place for them. Now where's them drinks, boy? Drinks ready. It's right there, mister. It's our life savings. Come and take what you owe. Come take it. It's right here. Опа, я бе, какво стана тук? Хедшот! Къде отиде на ония малки, бе? С тебе. Пари нямаш това. Ай, като последния кошар взимам абсолютно всичко, каквото си намеря. Да бе, търсиме сега. Прероливиме всичко на всякъде. Отвори от това и за нещо. Разчита.
I don't want another beating. Bless you, man. Good bar. Stay good still. Actually, snimky look on me. Oh, so not me, ask my. Ето ги. Парите. I think I know the sum. And that should cover it. Ain't you a good son? Тук, бе. Should be proud of yourself. Дизе, бе. Може да кажа на някой. Случва се сега, какво да направя? По толкова е станало, като съм го убил. Супер траунера музика започна. Може да кажа на някой. Добре, тук сега отивам. И така вече стигнах в Сейнт Денис, където сме тръгнали към някакъв там. Не го гледах точно какъв е, какво отиваме ще го разбера на какъв е. Часът е 11.30 сутринта, 24 градуса е температурата. Да, кошари. Какво ще ми кажеш? Мръдни, мръдни! Мръдни! Не мога да разбера защо пресичат така. Ясно, че няма светофари, да се оглеждат преди да пресичат. Какво ми пресичат като селски пръчки? Какво става нещо? Какво става, бе? Сейф. Това умря. Един път го ударих, той умря. You must go, my friend, before the gendarmerie arrive. Hey, are you gonna do right by this fella's wife? You have done right by her. The little bird is free. I am an artist, cowboy. I must do what I feel. Look, I have an exhibit at the gallery. You come, see what I mean. Ah.
парите, бе. Щастник. Нямаш пари. Отиваме към следващата мисия. Това е някакъв там. Валигденски човек. Джошуа Браун. Ай, исках да видя последния път дали мога да направя някакво меле в бар. Както беше една от първите мисии. Как си ти, бе? Така се отваря. Срамо. Ей, гледай, пържоли. Даже кът стена. Как яде? Искам още. C'est de pire en pire ici. Hey folks. Monsieur. Give me all you got, mister. Anyone? No. Why do this? What is wrong, monsieur? Oh, what the cara? What is that? Опа, полица има тук. Тръгвам си. Ей, тук са много. Аааа! С пушката му би. Не знам защо не съм си взял пушка, хора, с тези пистолетчета водни. Ще искаш и... О, алигаторче. Сме тук, значи. Значи, така от тук ще ми има.
Да, отивам до гарата там на средата, където има и поща, някакво писмо подскача там. Сега трябва да отида да го взема. Само 10:24 часа вечерта. Спирката на Роудс е това. Well, hello again. I got another one. You interested? So, do you want this, Arthur? I assume this isn't just a social call. Alden, hey, you know anything about these runaways off the chain gang? Oh, hello. I heard both sides of that story. They're either horrible murderers, or they were just defending themselves. Take your pick, which. As to where they are, no idea, sir. Well, I guess you don't know everything. So long. Bye for now. Do you want this now, then, or no? Okay. So, what do you think, Arthur? Oh, and you should know the dump. Did you hear about that? All right, well, професор се възстанови мисията на е. Мисля, че е по-бавно на другия. Какво стана, бе? Убият. Това беше та експлозия от аз. Всякъде дънат някакви нещастници.
Nerede? Let's go, boy. Yeah, okay, boy. Stres nakonemiz full. Как ще стигна по-бързо. Точно не съм виждал тигър в играта. Видял съм някакви клипове в интернет, че може да нападне тигър насред нищото. Бих се един път с мечка. Тук си играхме с алигаторите. Бронта го хвърлихме на един алигатор с дъвче. Професор, при който ходим сега, имаше една поредица от мисии. Да ми вземе някакви неща, ликьор за някаква машина беше почнал да прави. Ликьор му взехме, после му намерихме един човек, който ще го пържи на електрически стол. Пратиме до полицията да искам разрешение дали може да го изпържи публично. Получихме разрешението и сега идваме да свършим тази работа. Защото последния път се бъгна тази мисия точно. Ще видим какво ще се случи сега. Нощния Сейнт Денис. Е, кръгово има така. Ето го, ще го пържи вече, публично. Защото останаха там. Ето го, професор, и ще пържи тоя. Сигурно първият електрически стол. Пържи ли си? Professor. His life may have been troubled, but his passing is
peaceful! Kill him already! なるほど、あれとか。Mark Daniels. Hush, Skinner. You don't seem overly humane to me. I think it's mighty fine. Professor Omerato, no Omerato, care. What's that? Se razotivat. Help, please! Oh no! Help! Не може пари те, бе. Блупринт. Чертеж на електрическия стол. Решихме тази поредица от мисии. Добре, дай при това ще отиваме. Sister, my friend, Mr. Morgan. Oh, sir. Brother Dorkings told me about the wonderful thing you did. Oh, he talks a lot of nonsense. No offense. None taken. None taken at all. Hey, stop! These kids are the worst! Don't hurt him, please! Дете не беше ли с тях? Особено къде, но къде? Get off me! Where's my watch, you little weasel? I don't know nothing about no damn watch. Last Saturday I saw you steal it. Hey you! Why don't you leave the boy alone? What's it to do with you? I can hit a lot harder than you. I promise you that. All right, forget it. Little shit ain't even worth my time. Thanks, mister. These days ain't short. Hey! Няма нищо. Кръст има. Hey! You want some company, mister? No. You sure? Hey. What? I know you. This is Downs? Oh, no. Not you. Get away. Hi, now! I mean, hey, help! Help! Hold on! This man is bothering me! Now. Someone help me! Officer, help! Should be on. One more inch and you're dead. Good. Double to get after him. Good God. They're making a run for it. Ale каква беше тая, бе? Ара, бе! Бе!
Той ще се измори докато избяга. Да, се скрия някъде. Да малко на там да изчезна от червеното. Коня е тук между другото. Ще се опитам, а ограда е висока, бе, момче. Шпири си главата, а? Търси точно така, не? О, да, еднакво. Ябълки да гризме. А, тебе ти мина. Пак до една черната сестра да отима, обаче без да ни вижда полицията. Трябва да ме виждат. Чекпоинт. Добре. Айде да видим къде е право. Аз къде си. А ти е пред мен. Полицай, ама не ми го показва на карта. But then, over time, I... Mr. Morgan! Excuse me, father. Sister, I got your cross. You didn't! Oh, I did. Oh, I hope the boy... He's fine, physically. Mentally, he's a piece of work, but... Who am I to say? Brother Dorkins was right about you. You are the most wonderful man. Brother Dorkins is...
greatly deceived, I'm afraid, but I'm happy to help a little. Thank you. You see, it's a thing, but my mother gave it to me when I was a novice. Shortly before she passed, you are the most wonderful man. Oh, excuse me, Father. Sister, enjoy your day. See, Father? Brother Dorkins found him. I told you. Brother Dorkins was fantastic. Jak telefon dzwoni? Stała tutaj, bo już to nie ma misji. Idziemy do kyszty. Tam wyrzucił kolejnego na miarę medycz do kaszek w oprajmę. Wiesz, co ty tam. Nie ma do dole konia, zresztą nie na blizu. Ako iz gazu to. Ima nekakvi side misije. Jakav trafik. Evo ti ga, Saint Denis grad. Evo kad prodiš na jedin čaran put u dvete strane po tri zgrade. Awesome. It's Arthur. Hope you had a good old time while I've been stuck.
Easy, easy. I did it. Vem só dois direto. There's room here. You want to sit? Nah. Hello, Javier. Morning, Arthur. Yes. You still confident? Very confident. As long as there's enough time. But cities, they're strange beasts. There's more unknowns in a small town. Are you well, Mr. Morgan? No. Well, I'm alive, Miss Grimshaw. These girls, Mr. Morgan, they're driving me to despair. Why? No gratitude. And no manners. This younger generation, it sends me. The world is ruined. Hey, get in, get out before anyone is focused on a problem at a bank. I hope so. Hey, Dutch. For what? Show a little faith. Very funny. This is it, Arthur. All being well. The job we've been waiting for. Let's see. So you feel good about this bank? Increasingly so. Just need to make sure we have everything covered. For sure. Yeah. It'll be okay, Molly. Okay? How is any of this okay? Karen and Sean are dead. Dutch is hardly speaking to me. I don't know what to tell you. My lady. Good morning. Hey, what's going on? I've forgotten what it was now. Damn it, Arthur. Let me sleep. Так, что же надо спину за ней хочу звать? А еще час. Даже это ваш эпизод. Чао на всички, и ще се видим следващия път.